Здравейте, скъпи приятели! Ето го обещаното видео на МПС-то, което вчера закупих. Модела след Люлин, 1966 година. Ето тук малко се получи повреда от транспорта. Така, почистихме го малко. Ето да видите табелката тук. Ето, вижда се. Завод 14, Балкан, 66 година. Сега, много от вас ще кажат, че има много още работа по мотора. Да, действително има много работа. Запознатите ще видят какво още трябва да се направи. Към този мотор имам сантимент, защото баща ми е имал такъв, както вчера написах в групите. Памет на баща ми. Това е неговото първо моторче 66-та година, което взема той на изплащане. Тогава са били за 300 лева на изплащане, само че е синьо. Това е зелено. Друго може да кажем, че това е модела след Люлин. Следващия модел след Люлин, Балкан МПС. С горни три скорости, ето тук горе. Ето виждате самата връзка, как е. И карбуратора се вижда, не е от този модел, цилиндъра също. Карбуратора не е оригинален, аспуха също е правен. Не е както трябва да бъде, но както знаете, аз съм колекционер, не съм реставратор и не съм го правил аз мотора. Един приятел го направи за мен. Ето тук виждате още другите неща как са. Табелката я показах, седалката, стопче няма. Но горе-долу се получи добре. Като имате предвид, че беше в моргата. И го спасихме от мачкане, унищожение или за желязо. По-добре да бъде така в това състояние и спасен, отколкото някъде хвърлен в някакъв контейнер на мачка. Това е мотопедчето след Люлин, 66-та, с три горни скорости, също сакс. Сакс три горни скорости. Километража също не е, виждате. Знаете как трябва да бъде. Тук ключето и други работи. Даже с Люлина това са най-редките мотори. Най-редките балканчета заедно с първия балкан. С двете седалки, който е. Друго, което може да кажем е, че въпреки, че не е оригинален и както трябва да бъде всичко, пак мотора се получи добре. Визията му, виждате как изглежда. Има къде да се бутне още доста работи, има липсите. Професионалистите от вас и те, които са запознати, знаят какво трябва да се направи още. Но важното е, че спасихме още една машина от скрапа. Желая ви приятен ден, да сте живи и здрави и Бог да ви пази. По-нататък, като го запаля, ще направя едно друго видео. Много е топло днес, горещи дни, знаете, цяла България. Не става да се занимава човек. Просто го почистих малко и го прибирам. До следващия път. Бъдете живи и здрави. Това видео ще кача в групите и в моя канал в YouTube. Мотовеси 27 Vintage, където може да видите и други видеа на мотори и така нататък. Фото ви интересува и музей и вече доста ме познават от вас. Знаят за какво става въпрос. Хубав ден ви желая, до скоро!